Скъпи приятели, добра студена вечер! Днес, може би, няколко събития са ви направили впечатление. Аз тук ще се обърна към един наш сънародник, българин, който знае руски, украински, английски, перфектно, както стана ясно, и говори с тези хора, които са тук в защита на мира на територията на Украина. Но преди това и към вас искам да кажа няколко неща. Днеска се честват 79 години от спасяването на българските евреи, за което безспорно голяма роля има Българската православна църква, но днес президентът, като говори, пропусна да каже, че основната роля все пак е на цар. Той е този, заради когото България от своите си предели не дава на нацистка Германия българските евреи. Друго събитие, което нас не вълнува, защото на 9 юли тук се бяхме събрали, точно тук, заради влизането на прокуратурата в президентството, знаете, заседаваше Висшия съдебен съвет по искането на правосъдната министърка за второ и различно от първото на Янаки Стоилов гледане на отстраняване на Иван Гешев от поста главен прокурор. За жалост, не можем да не отбележим, че сега действащия административен състав на правосъдното министерство е с КПД кръгла нула. Защото това, което беше при Янаки Стоилов и особено продължено при неговия заместник министър Демерджиев, беше едно ясно и категорично отношение към това какво трябва да представлява българската правосъдна система и какво я показва днес Надежда Йорданова. Едно лице, което за да е министър, е готова винаги да бъде усмихната, да казва на Иван Гешев, че трябва да обсъдят неговата оставка, но кога и по какъв начин не е ясно. Тук многократно сме си споменавали с вас една изключително важна работа. От 10 месеца ще стане нескоро, всъщност другия месец ще стане една година от изборите на 4 април, които не дадоха възможност на Борисов, слава Богу, да направи кабинет. Но каналите, с които разполага